познанство и от нашия разговор беше първата част, която задължително трябваше да премине и да бъде по-дълга. Тъй като целта ни не е физическо надмощие, а е избягване на ситуацията, в която ние да се превърнем в жертви или някой изобщо да бъде жертва. Целта ни е да няма такива създадени ситуации, случайно или нарочно. Краката насам са защитени, обаче насам не са. Обратно. Насам е защитен ласката, но насам не е. Ползвайте тези специфики на човешкото тяло, с които другия ще стане манипулативен и лесен за обезкуражаване в тази ситуация, за да можем да... Точно така. Спираш, избъркаш и уступваш. Боли ли? Спираш тук, стопираш и уступваш надолу. Пожелавам ви да нямате такава ситуация в живота си. Пожелавам никой да няма такава ситуация в живота си. Благодаря за днешното присъствие.